Хей, здравейте, тук е Алекс Драговия и това е, да кажа, последния ми клип. Да кажа, че вече е 11 и нещо. Така. Искам да кажа всички, които гледат този канал, искам да им кажа лоша новина, защото вече се го прекратявам. Защото този телефон не може да отива в Испания, защото не дават. И... който гледат този канал, аз казвам благодаря, че се абонирахте за този канал, аз много ви обичам. Аз много съм обичала този канал, но трябва да го оставя и да започвам нов. Сега, след малко, след един час, започваме да тръгваме към София. Тук съм в банята, защото там има много шум, приготвяме си местата, няма да спим. Аз се спа в колата, но трябва да кажа, много благодаря на всички, които гледат този канал и са ме радвали толкова, както всички. Но някой ден ще бъда щастлива отново. Моля ви, които гледат този канал, моля харесайте това видео, защото това е последното тук в този канал. И като съм в банята, поне... да видите всичко, дето има в банята. Аз искам да кажа това беше. Много да ви харесва този канал, както мен. Винаги ме е карал да се усмихвам с вас и толкова харесва не да съм виждала в тези видеоклипове. И много съм се радвала тук. Аз не мога да знам какво да говоря, но ми много радостен, че стигнах към толкова абоната. Не знам кои съм, а знам, че едната е Габи и другите не са. Аз много ви обичам, само да кажа, че много благодаря към 9-то абоната, дето стигнахме в тази година. И къде се прави? Аз съм много тъжна, че ще оставя този канал. Някой ден, когато се върна, пак ще снимам клипове. Обещавам. Чакайте, ще включим вратата, че може някой няма влезе. Така, искам да ви кажа, че много ви обичам, които гледат този канал. И винаги ще ме карали да се усмихвам. Моля ви, винаги не спирайте така. Това е вашата магия, да харесвате тези видеота, дето правя. Но, какво да се прави? Ви винаги... някои не ми гледат клиповете и само се абонирувате. Това не ми харесва. Моля, ако искате да се върна в този канал, моля, харесайте това видео колкото можете. Аз ви обичам, както всеки ютубер с своите абонати. Ние сме семейство, както винаги. Аз винаги ще ви обичам, като мое семейство. Еми, това беше всичко, но да ви хареса, ще се видим в друго видео. Сайонара. Много ще ми липсвате, хора. Искам да ви кажа, че много ще ми липсвате, аз никога няма да ви забравя. Това беше най-мъчно, сега това е най-мъчното да се... да кажа цял на всички абонати. Аз много ви харесвам. Но може би, ако харесате много това видео, може другото лято да кача още така и клипове. Но само ако стигна някъде към 10-та. 10 харесвания, ще качвам още видеота в другото лято. Моля ви, поне да стигнем до там. Ако не стигнем повече, ще оставя този канал за винаги. Моля. Това е... ми тук ще се съжалявам, защото мисля, че трябва да тръгвам. Аз ви обичам с цяло сърце, този канал винаги ме е радвал. Не искам да го оставям на пътя. Но нямам друг избор. Не мога. Ако помоля бабо, не знам какво ще стане. Няма да ми даде, аз го знам. И да трябва да се свържаме с тях, но няма... така ми е писано. Еме... много ще ми липсвате. Аз никога няма да ви забравя. Само искам да кажа, че... ако не сте гледали другите ми видеота, искам да ви видите и да видите колко съм радостна в тези клипове. Моля ви, вижте ме, а сега вижте ме колко съм тъжна. Аз не искам да оставям този канал. Аз искам. Ама може би, ако мама ми е беше много експерт, може да сложи този канал на iPhone си. Дай да видим дали сте му късмет. Ако дадете много манички нагоре, някъде към 10 манички нагоре, може да качвам още клипове в това лято. Само да кажа, че много ви обичам и ще се видим в друго видео.
Sayonara.